съм си само ти. Лягам и ставам в ума си ми. Какво направи с това сърце? Взела си го твое. Всичко започна с приятелство, споделяне и доверието. Така се спечелихме двамата. Лъжи при нас не съществуваха. Ах, колко ми липсват безсънните нощи, до сутрин с тебе в прегръдките топли. Ах, колко аз искам да те прегърна, в очите големи до сутрин да гледам. Да се караме, няма значение, обичаме се. Всичко си казваме и ние в гняв прощаваме си и сме добре. Ох, кога ли ще дойде този ден, да дойдеш пак и да си до мен, да видя аз очите ти. Вярвай ми, много липсваш ми.